Представяме поредната от нашите кратки презентации върху приложението на повторната, репетитивната транскраниална магнитна стимулация при различни заболявания. Ще се спрем конкретно върху приложението на тази методика при обсесивно-компулсивните разстройства. Обсесивно-компулсивното разстройство, което дълги години наричахме натраплива невроза, не е рядко. Всъщност честотата е до 2-3% от възрастното население. Дали това е малко или много, имайки предвид, че това е заболяване, което има тенденция да продължава цял живот. При 50% от пациентите започва още в детството или в юношеска възраст, може да бъде много инвалидизиращо, да пречи на нормалния професионален, да не говорим, но и на нормалния семейен, на нормалния живот на пациента. Въпреки не толкова често, това е една съществена индикация, едно съществено показание за приложение на RTMS, нека да е наричам така за по-кратко, репетитивна транскраниална магнитна стимулация. Дефиниция на това заболяване, както е ясно става от самото име, основни изяви са обсесиите или натрапливости. Това могат да бъдат натрапливи мисли, образи, идеи, които пък водят до нежелани от пациента натрапени в кавички действия или ментални актове. В интерес на истината, бързо преходни натрапливи мисли, натрапливи обсесии или елементи на компулсии са имали повечето хора. Всеки от нас в някакъв момент е забелязал, че се безпокои дали заключих колата, дали изключих някакъв уред. Безпокои се повече от нормалното. Отива да проверява неколкократно дали е свършил нещо или пък някаква нежелана мисъл, някакви нежелани натрапливи буквално усещания като чужди образи или мисли възникват в съзнанието на човек. Но в обичайния случай, в нормалния случай, човек просто махва с ръка, пренебрегва ги, преодолява ги и просто не им обръща внимание. При пациентите с ОКР, с обсесивно-компулсивно разстройство не е така. Тези неприятни, чужди, мъчителни за болния мисли, идеи, импулси не могат да бъдат изведени от съзнанието. Най-често те се въртят около някаква възможна опасност или вреда за пациента или пък за близките му хора. Една от честите натрапливости е свързана с чистота и съответно с страха от нещо нечисто, от някакво заболяване, което води съответно до компулсията пациента да мие, дезинфекцира и т.н. Ръцете се понякога с часове, понякога с препарати за дезинфекция. Виждали сме пациенти с разранени буквално ръце, изпадали ногти и т.н. от часове подобни дейности, които са нежелани. Пак казваме, те не са желани от пациента, но той има усещането, че извършвайки тези неща, тези понякога се превръщат в ритуали. Има усещането, че извършвайки това ще се отвърве, ще се спаси от натрапливостите, което за съжаление не е така. Напротив, колкото повече се задълбочава кръга на обсесия и компулсия, толкова по-трудно да бъде прекъснат. Разбира се, има и други натрапливости, които едва ли има смисъл да изброяваме, но много от пациентите имат натрапливост да извършат някакво, да наранят, да убият, дори има натраплива идея, че трябва да нарани или да удари, да
детето си или някой много близък човек. Не са редки натрапливости със сексуално съдържание и то обикновено за недопустими обекти, табуиране. Тези, както може да предположим, тези натрапливости, които пациента не може да контролира, водят и до голяма напрегнатост и тревожност, така че те водят както казахме, и до някакви натрапливи действия. Пациента почва да има тенденция да действа по определен начин, по определен едва ли не ритуален, точно така се нарича, по ритуален, някакъв особен начин да отключва, заключва вратата, да подрежда предметите около себе си. Тези, както казахме, при половината от болните, тия прояви могат да започнат още в детството или в ранната юношеска възраст и обикновено да продължат цял живот, въпреки тенденцията да флуктуират по тежест. Има периоди на обостряне и периоди на отслабване. Изразение наследствения, защо всъщност се развива това нещо, наследственият фактор е изразен при това заболяване, макар че дълги години го считахме за един от едва ли не типичните примери на някакви външна изява, на някакви вътрешни неосъзнати противоречия и психични борби. Това по психоаналитичните, психодинамичните теории беше дълги години споделяно. Разбира се, и такъв момент не може да се изключи в някои случаи, но определено той едва ли все пак обяснява напълно възникването на заболяването. Днес считаме по-скоро от към биологичната страна на нещата, че става дума за нарушена функция на определени мрежи или определени невронни кръгове, които свързват различни мозъчни центрове, различни участъци от мозъчната кора и от подкоровите структури, в случая базалните ганглии, дисфункция на фронтостриарната система, ако се изразим малко по-професионално. Лечението е проблематично, лечението е трудно и е добре да се извършва от опитен психиатър и в съдействие с клиничен психолог. Средства от първи ред тук са определени видове психотерапия и когнитивната, бихевиорална и конфронтационна психотерапия, като също средства от първи ред са антидепресанти от кръга на серотониновите, серотонинергичните инхибитори на захващането на серотонина, които обаче се прилагат при това заболяване в дози доста по-високи от обичайните при депресия, да не говорим от тези при напрегнатост. Ако са неефективни, средства от втори ред са някои трициклични антидепресанти, кломепрамин, анахранил. Та или иначе, дори в съчетание на добра психотерапия, която не винаги е лесно да намерим, с адекватни дози антидепресанти, с аугментиращи антипсихотици, флуанксолите, нататък. Дори в съчетание, значи една част от пациентите, и то не малкато, 20, а някои пишат дори до 30, дори до 40, според някои автори, могат да бъдат резистентни спрямо тези лечения, което всъщност според една статистика на СЗО, тя от 1997, но и в по-новия вариант, ОКР се оказва между 10 най-инвалидизиращи заболявания, пропорционално броя на заболелите за развитите страни, което отново подчертава значението. Естествено, човек, който е
с часове наред обзет от тия мъчителни обсесии, който с часове заед да се чисти, къпи или да прави някакви други ритуални, безсмислени, компулсивни действия, той не само неработоспособен, но може и да бъде, да претърпи дълбоки проблеми в всекидневния си живот. Тук идва ред да споменем каква е ролята на повторната стимулация на RTMS. Това е един немедикаментозен подход от последните буквално десетилетия, който се оказа ефективен при редица психични и неврологични заболявания. В предишните презентации професор Цветанов доста подробно говори за невропластичност, за механизмите, по които действа RTMS. Тъй или иначе, може би не е излишно да повторим съвсем накратко, че тук чрез променливо, достатъчно силно магнитно поле, което прониква сравнително лесно през черепа, през структурите тъй или иначе прониква до мозъчните структури, до подлежащата кора, при което промените, флуктуациите на магнитното поле пораждат леки, това трябва да подчертаем, да не се представят пациентите, че става дума за някакви мощни шокове по силата си, токови импулси. Пораждат се по закона на Фарадей в проводници, които в случая са нервните влакна. При достатъчно интензивна стимулация се възбуждат, разбира се, и самите мозъчни клетки. И когато тези възбудни процеси, когато тези електрични, по-скоро импулси в клетките, в техните израстъци, се повторят хиляди пъти, се стига до тая невропластичност, за която се говори предварително, така че подложени на тези хиляди въздействия, тъй като дори при една единствена сесия пациента получава 1000, 2000, 3000 такива импулса в различна честота, в различна интензивност. Когато се повтарят пък в множество поредни сесии, в крайна сметка те имат тенденцията да кажем, да преобучават подлежащите мозъчни структури, тези, които са превъзбудени, които действат по-активно от нормалното, с определени честоти, с нискочестотна стимулация, могат да бъдат, грубо казано, потиснати, успокоени, да бъдат преобучени, така че след достатъчно продължителен курс стимулация, въздействието продължава с месеци. Обратно, ако имаме пък недостатъчно активни, потиснати спрямо нормалното участъци или по-скоро мрежи, невронни структури, можем пък с възбуждаща, с високочастотна RTMS, можем да предизвикаме в тях невропластичност и да ги преобучим да бъдат по-активни. Какво отношение има това с ОКР? Казахме в съвременното медицинско познание, това заболяване се свързва с нарушена функция на няколко невронни мрежи, които се разполагат предимно в челния дял и в някои подкорови структури, в стриатума, в таламуса. Разбира се, сложно е да излагаме тук тази теория на каноничните невронни мрежи, конектоми, както в някои автори наричат тези синхронно действащи невронни мрежи и кръгове.
При болните с обсесивно-компулсивни разстройства по неизяснени причини са свръхактивни определени центрове, казахме, разположени предимно в челните дялове, орбитофронталната кора, но също и дорзолатерални участъци на челния дял. Особено място изглежда в генезата на заболяването заема поясната гънка цингулум, гирус цингули, и то предния цингуларен кортекс. Разбира се, и той се подразделя на дорзален, вентрален, но нека да избегнем тези подробности, още повече, че те не са до край изясненията. Или иначе тези области са тясно свързани с вземането на решения, с емоционалната окраска в същото време на поведението. Тясно свързаните с тях са съседната медиална дорзална префронтална кора, някои я наричат зона на самоконтрол. Също близо с разположената пък допълнителна моторна област, както и областта предния, имат значение за започването на волеви движения.